Уважаеми колеги, бюджетът на Национална здравноосигурителната каса е най-големият институционален бюджет в рамките на Република България, като за настоящата година той е рекордно увеличен до над 8 милиарда лева. То затова ще си изтрепят и ГЕРБ и Продължаваме Промяната в тази битка, управители, подуправители и така нататък. Крайна сметка зора е кой ще управлява тези пари, особено когато Асен Василев знае, че ще има някой друг различен от неговите придворни, който ще вижда целият поток от средства, къде отиват и за какво отиват. То затова беше цялата врява и вчера от страна Продължаваме Промяната, но по същество ние няма как да подкрепим на първо четене този бюджет, поради видимата липса на промяна в цялостната философия. Промените са твърде скромни и несъществени, които не водят по никакъв начин до радикална промяна в цялата структура. По неофициални данни през настоящата година у нас все още над 50% от здравните услуги се заплащат от пациентите, а неофициално и повече, като няма изгледи това да се промени с този бюджет. По същество, независимо от направените промени и увеличаването с над 870 милиона лева, то заложените в бюджета средства за болнична помощ са 46,8%. Това е твърде плаха стъпка в посока намаляване на тази тежест за достигане на европейските нива, които са около 30%. Независимо от слабото увеличение за извънболнична и профилактична дейност, то средствата за тях ще достигнат до скромните по-малко от 15%. При норма в Европейския съюз от между 26 и 28%. Сериозният ръст на увеличение на средствата за лечение на злокачествени заболявания с над 910 милиона лева ще способства различни икономически кръгове, обвързани с тази дейност, но не кореспондира с доста по-скромното увеличение на средствата за скрининг и ранна диагностика на същите заболявания, което би било основният фактор за предотвратяване на заболеваемостта от тези състояния. Похвални са слабите опити за увеличение на средствата за диагностична и превантивна дейност, но те са много повече скромни, отколкото похвални. Неясен е и статута на текстове, касаещи финансиране на медицински дейности в отдалечени и труднодостъпни райони, както и приоритизиране на едни здравни лечебни заведения за сметка на други. Като цяло липсват политики за реформиране на дейността на НЗОК и смели решения за осъществяване на рязкото подобряване на здравното обслужване на населението. И сега, тъй като разбрахме какво се е случило в Здравна комисия и тъй като видяхме какви са били гласовете на експертите, които имат много повече съществен принос и за предложения, и за промени в този бюджет, след като виждаме, че е отхвърлена на Здравна комисия, сега колегите от ГЕРБ, след като са гласували против комисия, що ли се съмнявам въобще, че ще го направят днес в зала и по-скоро ще подкрепят на първо четене бюджета на Здравната каса, което е абсолютен нонсенс. Така че, колеги от ГЕРБ, замислете си има ли нужда при положение на тези факти и въобще да подкрепите такъв бюджет на Здравната каса, въобще да подкрепите такъв финансов министър с такива предложения за бюджет и въобще такова правителство. Благодаря.